Това видео достига до вас благодарение на GamingGear.bg. Здравейте, аз съм Шарохекс и днес ще ви представя новата ми геймърска клавиатура Canyon Valiant. Първо да ви покажа книжката, която идва заедно с клавиатурата. В нея може да научите всички нейни функции, които ще ви представя след малко. Също така в кутията може да намерите този готин стикер на Canyon, който може да залепите на вашето бюро. Естествено, книжката идва на 1000 езици, на които никой не са му нужни. Canyon Valiant е геймърска клавиатура с трицветна подсветка. Трите цвята на подсветката са син, червен и виолетов. Също така клавиатурата е мембранна и писането става изключително тихо, без излишно дразнене. Кабелът на Canyon Valiant е със стандартна дължина от 2 метра, но се отличава от другите клавиатури с това, че е плетен. По този начин животът на кабелът се удължава доста. Също така типът на свързване, както виждате, е USB. Видът на бутоните на геймърската клавиатура Canyon Valiant са цилиндрични. Броят на бутоните общо е 104, като 17 от тях са hotkey. Сега, хора, е време да ви покажа как работят тези 17 бутона. Първите няколко бутона, които ще ви покажа, са за подсветката. С този, на който е нарисувано тази кружка, включвате вашето осветление. Също така, ако искате да увеличите или намалите яркостта, трябва да цъкнете FN и след това с Page Up се увеличава, с Page Down се намалява. Ето виждате, в момента намалявам, а сега увеличавам. Следващите няколко бутона са свързани с вашата мултимедия. С FN и F1 включвате вашият калкулатор, с FN и F2 включвате My Computer. С FN и F3 включвате вашият имейл и с FN и F4 включвате вашият интернет браузър. С FN и F5 спирате вашето парче, с FN и F6 връщате предишното парче, с FN и F7 паузирате и пускате вашето парче, с FN и F8 пускате следващото парче, с FN и F9 включвате вашия плеер, с FN и F10 намалявате вашия звук, с F11 вече увеличавате вашия звук, а с F12 мютвате вашият звук. Също така, ако ви е писнал досадния Windows бутон, може да го деактивирате, като цъкнете върху FN и след това върху него. Аз няма да го правя, защото моят е изключен. Ако погледнем отдолу, ще видите, че има 4 губени крачета плюс още 4 сгъваеми крачета, за да може да вдигнете вашата клавиатура. Също така хората от Canyon са сетили, че стандартните крачета могат да бъдат твърде ниски за някои хора и са направили още по-големи крачета, с които вече вашата клавиатура направо ще лети във въздуха. Това е направено, за да може да се постига максимално удобство по време на гейминга за хората, които стандартните крачета са им ниски. Ако се чудите или колебаете дали да поръчате Canyon Valiant, то не се чудете, директно я поръчате, защото тя е олицетворение от всички необходими функции, отличен избор за начинаещи и професионални геймери. Също така има 3 цвята на подсветка и ако не сте готови да харчите пари за професионална клавиатура, то Canyon Valiant е перфектният избор. Линкът към сайта, откъдето ще може да я намерите и поръчате, е в описанието. Също така, ако я поръчате веднага, получавате безплатна доставка от GamingGear.bg. Също така в този сайт ще може да намерите всякакви продукти, които ще са ви от полза и най-важното, ще бъдат с гарантирано качество. Това ви всичко от мен. Чао, чао!